Здравейте, уважаеми зрители. Гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото, вече го видяхте, професор Владимир Чуков. Арабист, специалист по проблемите на Близкия изток, също така експерт по международна сигурност, редовен гост в дискусионно студио. Здравейте, професор Чуков. Здравейте и за пореден път ви благодаря за поканата. Аз ви благодаря, че се отзовахте. Правим наистина чудесни дискусии с много силен резонанс, което мен много силно ме така радва. Сега, зрителите се досещат за какво ще говорим. Разбира се, за войната, Израел, Газа, ивицата Газа. Ще си говорим за това какво се случва, защо се случва, каква е целта. Но сега ме подсетихте, че тъй като аз следя какво пишете, в предното предаване с вас, защото аз ви кажа не само когато има такъв кърва в конфликт, но и да проследяваме тенденциите. Те са важни, тези тенденции за всяка целия свят и нашия регион особено. Преди път, когато си говорихме, вие споменахте за срещата на G20 в Индия. За подписването на това споразумение за създаване на нов транспортен коридор с участието на Саудитска Арабия, Обединените арабски емирства, от Саудитска Арабия през Йордания в Израел, между другото западния бряг, палестинските територии. Път, който е конкурент обаче на един пояс, един път на Китай. Особено на северната му част, която минава през Русия, а и на другата, която минава през Иран. Точно така. Всъщност, ние спряхме до там предаването, че се роди или по-скоро се предложи един нов алтернативен маршрут на индийските стоки. И всъщност, нека да го кажем, Дубай. Това беше голямото пристанище, което всъщност трябва да посрещне корабите, идващи от Индия. До този момент тези кораби отиват нагоре на север през Персийския залив към Иран. Т.е. иранските пристанища са реципиентите. С момента те върват през Иран към Каспийско море, през Каспийско море, буквално седмица след обявяването на този коридор, втория, се появи руски министър на, замминистър на транспорта и каза, ние осъвременяваме пристанището в Средиземно море, така че ние ще направим много конкурентно способен този транспортен коридор, който няма смисъл да има втори коридор. Тоест, това е много ясна заявка. Икономическа конкуренция между двата. Но нека да продължа. Минава през Саудитска Арабия, нагоре през Йордания, през западния бряг, там където е Палестина, и акостира къде в Хайфа. Това е всъщност водещото израелско пристанище. И отива в Атина. Тоест, Пирея и Солун. Сега, ето, спомнят си, написах една статия, че това има отношение към нашия Шенген. Защо? Аз си спомням, че... Да, и стана една дискусия, между другото, но... Аз си спомням, че пак в други издания на това предаване, вие, и то от години, говорите за перспективата на тази връзка Гърция, България, Румъния, създаване на обща транспортна, но от голяма степен и по-голяма икономическа свързаност. И наистина казахте, че това има връзка и с Шенген. Директно. Ма директно. Пак ви казвам, България, Гърция, Румъния, това е бъдещето на нашата държава. Регионалният поглед към Европейския съюз. Не съюзното, а регионалното. И слава Богу, днеска съм изключително радостен, че в Екзиноград най-накрая се събраха тримата премьер-министри, включително и този гръцки еврокомисар, поканили се молдовският транспортен министър, което иде да подскаже, че наистина озря, или както щете го наречете, логиката, че това е перспективата на трите държави. И... Транспортни връзки, икономика, но и енергетика също, защото там ни първо, не знам какво ще правим с нашата електроенергетика, но тези връзки, нали, се задълбочат. Второ, природния газ, маршрутите. Даже имаше идея този път за обратен вариант на петролопровода Бургас-Александруполис. Александруполис към Бургас. Но ето този транспортен коридор в момента ни дава още по-големи възможности. Защо? В момента това, което се предлага, то все още няма ясно предложение. Ако спомните, аз казах, че до 60 дни ще бъде представен подробен маршрут. Сега, защо 60 дни? Може би са имали предвид това, че нашата съдба се решава към края на годината. Да или не? Вътре или вън? В тази шенгенска зона. Но ако вероятно останем извън Шенген, което не искам да си мисля, че може би, нали, така ще стане пак, ще върви покрай крайбрежието. Атина, т.е. Гърция, Албания, нагоре
към Черна гора, Хърватска, Австрия и нагоре към Западна Европа. Това е. Сега пак ви казвам, това са неща, които са може би. Ако ние влезем в Шенген, вие се усещате от Атина къде ще върват. Нагоре, все на север, през шенгенското пространство. Ето тук нашето правителство трябва да се пребори. На кръв трябва да се бори, тъй като това са инвестиции. Това са огромни инвестиции, които не е само транспортен коридор. Значи това е коридор за полагане на кабел, интернетен кабел. ЖП линии. Ето в момента виждате, тези трима премьер-министри говорят за създаване на ЖП линия, тръгваща от Александрополис, може би дори от Солон, доколкото разбрах. Солон, Александрополис. И тя от Солон до Александрополис я има, просто трябва да я модернизира. Значи идеята е, защото това са пак инвестиции, не? Това са огромни, огромни товари, които ще бъдат носени, разбирате ли? Те са, да, те там вариантите са два. Едната ЖП линия има, излиза на нашата граница, тая, която от Александрополис покрай Марица върви, а другата, нашата ЖП линия, макар и по-амортизирана вече, старата, Русе, Стара Загора, стига до Подкова, до гръцката граница. Там идеята е била в Западна Тракия, нали, е била известно време наше, идеята е била да стигнем ЖП линията до пристанището на Дедеягач, на Александрополис. Добре, това е поглед от нашата камария, нещо много важно за нас. Изключително. Обаче виждате какво се случва. Да. Шеста, четох вашите коментари, шеста война между Израел и Газа. И най-кървавата до сега. За съжаление, това, което виждаме на третия ден от тази инвазия, най-вероятно ще бъде невероятна касапница. Ще цитирам... Хайде накратичко да кажете какво всъщност се случи до сега. Събота сутринта много рано. Някъде към 5:30 бойци на Хамас прескочиха оградата, която отделя ивицата Газа от държавата Израел. Не знам дали ще има време. Излезаха интересни, много интересни детайли как са оперирали. Какво да ви кажа? Първо да кажа какво е ограда. Ограда, за която се използва 65 км. Това е... По цялата граница. Да, цялата граница. Ивицата Газа е около 40 няколко километра дълга и около 10 на широк. Кажете кадрите как бутат с... Минаха кадрите. Бутат с багери, с фадрома ли беше? Значи, ще ви кажа, какво са направили тези хора, наистина са някакви невероятни планове са имали. Първо, две години, нали, предната операция беше преди две години. Две години, всъщност, палестинците са приспивали евреите. Пускат ги там през КПП-то, нали, тези, които работят в Израел, отиват, работят, връщат се. И Хамас казва, нас не ни интересува повече войната, ние искаме работа, ние искаме пари, ние искаме... И практически те ги приспиват. А какво правят това, което аз бях шокиран? Те са създали изкуствен кибуц вътре на територията на Газа. Защо? За да тренират. Как се приземе кибуц? След това, тази ограда, това е нещо шедьовър. Това е шедьовър. 6 метра нагоре, 30-40 метра надолу. За да не могат тунели да купуват. Така. Всичко е с сензори, камери, някаква невероятна апаратура. Тези хора са махнали сензорите. Махнали са сензорите. Как са ги махнали? Те са много сензори. Те са ги блокирали по някакъв начин. Да, някакъв начин са ги блокирали. И всъщност, как се прескочили оградата с Делта планеристи. Делта планеристи е на някакво много ниско разстояние, разбирате ли? Делта планеристи и те са атакували оградата отзад. Почват да режат. Между другото, това, което бях шокиран, дори пред самите граничари израелски, те са тренирали рязане на такава ограда. И някой казал, бе, вижте какво правят тия хора. Вика, бе, това са глупости, вика, това са, те само тренират. Те не са вярвали до последния момент, че тези хора ще ги нападнат. И какво се получава? Режат оградата и след това идват булдозерите, които ние вече го видяхме тук на снимката, идват булдозерите и всичко сриват. Всичко сриват. Вие си представете, Израел се оказва, не може да обясни откъде идва някакъв самолет. Там има едно летище между от Газа. Един самолет, който фърля парашутисти.
Виждаме жестоки кадри обаче, как отвличат пленници. Между другото, заложници. Значи, да, между другото, някакъв музикален фестивал е имало там. Да, става една касатница. И то музикален фестивал, в който повечето участници... Те са за мир, те казват, ето, израелски власти, лоши военни, не потискайте добрите палестинци. Добрите палестинци от Хамас са влезли в този фестивал и избили са десетки, ако не и стотици хора. Отвличане, изнасилване, има кадри от всичко това. Спестявам най-кървите кадри, имам ги. Имам кадри, по-нататък ще покажем дечица, израелски дечица, по няколко години, на 3, 4, 5... 6 годинки, затворени в клетки за животни. От тези клетки, в които затварят бездомните кучета преди да ги обезпаразитят. Между прочим, лидера на ислямски джихад призна, че те са тренирали отвличания. Тоест всичко това е тренирано, разбирате ли? Това не е, нали, импровизация. Всичко това е много добре подготвено. И сега, този въпрос от събота се задава и все повече ще се задава. 100% ще има сериозни разследвания. Няма как и аз да го пропусна. Добре, Бога ми, как и защо израелските служби проспаха такава масирана атака? Вие казахте, че са ги приспивали, да. Преди това са правили някакви демонстрации, учи отиват да режат и после се връщат. И така няколко пъти, докато, нали, охраната си каже, айте, това е мередомно, пак идват тук, нали, да се правят на интерес. Но, значи, но стотици хора преминават, ако не и хиляди. С булдозери, значи, с делта планери. Изстреляли са, не знам колко хиляди станаха, 4-5 хиляди ракети. Трудно някой може да ви каже. Бяха 3, 4, 5 сега. Днеска, между другото, се доказа, че продължават да изстрелват. Продължават да нахлуват на територията на Израел. Те са навлезли на 45 км навътре. И до днешен, нали, когато ще излъчва това предаване, Израел си е върнал контрол над всички селища, но в някои от тях продължават да има терористи. Да, издирват ги, защото те се укриват вътре. Укриват се. Как е станала цялата история? Невероятна кибератака. Невероятна кибератака. Кибератака, да. Всъщност тази кибератака е била тренирана през август месец в Ливан. Ливан, значи в... Чакайте. Хамас са в Газа. В Ливан силните са Хизбула. Директно иранско прокси. Хизбула. Значи, вижте, ето тук се върне малко в историята. Хамас се създава 87-ма година с лепия шейх Ясин. Знаете там историите с Махмуд Захар. Аз ги знам, а не знам дали всички зрители ги знаят. Да. Кой създаде Хамас? Държавата Израел. Нека това да кажем. Тайните служби на Израел. Да. Регистрират ги като фундация, за да могат да бъдат какво? Опоненти, конкуренти на Ясър Арафат. Да, на могъщия Ясър Арафат и Фатах. И ето тук е голямата грешка. От 87-ма година до 89-та година Махмуд Захар, който е реалният създател, има редовни така контакти и срещи с представители на Мусад. Тоест, как да се боря срещу Фатах? Сега, 87-ма година се появява първата брошура, която пише Хамас. Ал-Харака Ал-Мукавам Ал-Исламия. Това е движение Ислямска съпротива. Между другото, акронима на арабски означава ентусиазъм. Той е такъв благозвучен. И от 87-ма до 89-та година, когато вече разбира, че това са много силни ислямисти, те започват атентати, какво правят държавата Израел? Хваща и ги шейх Махмуд Ясин и Махмуд Захар ги депортират къде? В Южен Ливан. Спомнете, Южен Ливан беше окупиран от Израел. И какво те поднасят на тепсия контактите между двете движения? Разбирате? Ето това е колосална грешка на Мусад там, които служби искате. Шин Бет, те са много, да. Да. И оттам те правят една невероятна връзка. 82-а година, повтарям, е създаден Хизбула. Мисля, че в това студио съм разказвал, аз бях свидетел на хората, нали, тия пазараните, които се разхождаха из Дамаск и отидаха в долината Бека. Те създадаха Хизбула. Едни момченца... С гуменки. С гуменки размахваха калашника, просто ние българите им се смеехме и казваме да им убиеш два шамара и ще му вземеш пушката. Те бяха просто едни кюсета. Дори бяха кюсета, още нямаха бради. Сега погледнете каква армия създадах. Нещо невероятно. Но от 89-та година са връзките между тези две движения. Отново е грешка на държавата Израел. На тепсия ги... Да. Казахте кибератака. Така, кибератаката е била тренирана естествено от
представители на революционната гвардия, събрала е палестинските отряди, Хизбула, които са водещи между другото. И те са просто тренирали начин, по който те ще всъщност ще неутрализират израелските комуникации. Как го правят? Как го правят? В момента, в който са нахули, те отиват директно в командните центрове. Те ги знаят къде са. И започват да рушат абсолютно всичко. Все едно да влеза в, тук във вашата апаратна. Нека и, да не влеза. Да. Да разруши абсолютно всичко. Те остават просто без очи. Два часа израелското ВВС няма възможност да дигне самолети. Няма армията, разбирате ли? Спомните си тия репортажи от заселниците, от кибуците, казвате, бе, чакаме армията, но не я няма. Защо? Защото всичко е парализирано. Чакайте сега, това обаче не става с просто влизане, не дори много обучени командоси да са в командните центрове да. Покрай границата. Има и още нещо. Някой трябва да е ударил много сериозно. Те радара, трудно могат да го изключат радарите. Но мрежата между тях за обмен на информация... Точно. Те са просто унеутрализирали кабелите. И си искате да ме убедите сега, че Хамас, каквито и да са факири, са успели да разбият тази мрежа на Израел? Която е на южна част. На южната част. Нещо повече, те са им... Само един момент да добавя. Това, което се разбра. Те са имали включително и апарати за непослушване, за просто неутрализиране на... Радиосмущение. Радиосмущение. Буквално последния момент те минават на една алтернативна чистота. Евреите не могат да ги послушват, разбирате ли? Всичко това, между другото, се е направило с една апаратура. Това, което се разбра, доставено от Русия. Тоест, тази, която се използва в Украина в момента, използват руснаци срещу Украина. Всичко това е било на терен, реализирано от Хамас. Естествено, през Иран. Невероятна организация и пълна парализа на израелските сили в южната част на държавата. Обаче професор Чуков говори за участие в цялата тази операция. Аз затова ви казах, че няма да му убеди, че Хамас е способен на чак така мъж. Да, да организират акция с масово нахуване, да. Но всичко това, което обяснявате за апаратурата, тя е високотехнологична. Каквито и фабрики да имат в Газа, това не могат да го произведат. Пак ви казвам, това Иран, мирише на Иран и Русия, или пък... Да, Русия с посредничеството на Иран. Едно от двете. Това, което пак искам... Или и двете, всъщност. И двете. Значи, те наречените оперативни офицери били иранци. Това от революционната гвардия. Но цялата апаратура е руска. Цялата апаратура е руска и всъщност те са успели да неутрализират техните комуникации. Добре. Израел обаче беше доста добре подготвен за този тип война. Правили сме предаване, включително с вас, което вие обяснявате как забавиха с 2 години иранската ядерна програма. Как им призвикаха сривове в научни центрове, в експерименталните реактори, военни заводи и прочее. Тоест, Израел тези специалисти ги има. Как проспаха, че у нея готвят контрудър? Това, което се появи като теза, че просто Мусад и извлякал и насочил своите кадри навън, като презумпцията, че вътре няма да има нищо. Разбирате ли? Тоест, удряме иранците в Иран. Между другото, там беше голяма касапница. Ние сме говорили. Един след друг. Един след друг те ги неутрализираха. Имаха клетки. Агентурни клетки имаха Мусад вътре в самия Иран. Само, че вътре нямат кадри, нямат потенциал. Да, не само техника и технологии, избиха и техни учени, които се занимават с ядрената програма и така нататък. Всичко това е било насочено навън, а навътре нищо не остава. И това е голямата грешка, т.е. силно подценяване. Йом Кипур ли беше? Йом Кипур, това е от това религиозния празник, който е 70-та година. Войната на съдния ден, да. Ами той беше всъщност един ден преди атаката. 50 години или 73-та? 50 години. Между прочим, ето тук ще повторя още нещо. 73-та година, ако си спомняте, бяха Египет... Израел пак е изненадан обаче. 73-та. Не, бе, той е същия, това е религиозен празник. Само, че зад Сирия и зад Египет седи великия, могъщия Съветски съюз. И тогава това, което бях учуден, излезах израелски архиви, че на Голанските възвишения имал кубински батальон. Да, без мой етап. И си викам, вие знаете, че Куба беше в страните от третия свят тогава. Те бяха в Ангола, оказаха се в Сирия, докато ние бяхме в Европа.
е хубаво, че не са изпратили български батальон на голандските възвишения да се бори срещу Израел. Но както и да е. Аз малко разхвърлено ви разпитвам, а и първата част неусетно изтече, но излиза, че сега 50 години по-късно отново са успели да изненадат Израел. Сега поуката от войната, нали, как на руски ще да го кажа, Судного дня, Йом Кипур, нали, е следната. Израел все пак след първите успехи на египетската армия успява да я разгроми, след това се обръща и разгромява и сирийската. Най-вероятно това ще се случи и сега, но изненадата, той елемент на изненадата, аз също не мога да повярвам, че до такава степен са се олабили. Две години са ги приспивали. Както и 73-та година, те не вярват, че те ще ги нападнат. Защо? Някакви работници ходят там, нещо си работят, правят се на много хрисими, на много деца. Защото преди това, няколко години преди това, Израел категорично е победил и сега също категорично преди това успява няколко пъти да ги шамароса. Само, че буквално да цитирам час, може би, преди да влезе в студиото, имаше едно изказване на Йов Галант, това е военният министър на Израел. Той каза следното. Спряхме водата, спряхме храната, спряхме електричеството. И забележете какво каза още. Ние се борим срещу нечовешки същества. За нечовешките същества, Хамас, ислямски джихад, Хизбула, Алфатах, за играта на Иран, Русия, Китай, САЩ и Саудитска Арабия, ще говорим обаче във втората част. Сега правим едно кратичко прекъсване за актуалните новини.